Къде са моите дечица? Я да видим къде са моите дечица. Ето го. Моренцето. Тук е черноморец. Или Атия, не знам какво е. Посрещнахме July morning на плажа. Има хора с лодки, разни такива. Много е приятно. Хората посрещат плажа. Да. Чакайте. Я да видим. Тук лодки. Там хората се забавляват. Да, правилно. Колко хубаво. Браво. И рибари, и всякакви, и джетове. Много приятно, да. Моренцето. Прекрасно. Айде, слънчицата го пуси. Кой сега на плажа? Шелето. Шелето. Какво направи Шелето? Шелето влезе и се изкъпа. А Мики го е страх. А Шелето право във водата. На гази. Докато я измъкна, отива нашата да се къпе.